Здравейте! Днес ще правим зеленчукова супа. Продуктите: зеленчуци, един морков, една зелена чушка, една червена чушка, 2-3 картофа, четвърт зеле, ако е малко, цяла зелка, то ще си поеме зелето, една тиквичка, може и грах по предпочитание. Всичко това го задушавате в олио, растително олио. Придържаме се към растително, зеленчукова супа, не трябва да има никакви животински продукти. Задушавате абсолютно всичко олио, то си пуска зеленчуците вода, така че не се притеснявайте. Капачето отгоре за около 20 минути. След това доливате задължително студена вода. Аз в предишния ми коментар, предишното ми видео бях упоменал защо се слага студена, защо се слага топла вода. Задължително студена вода. Оставате го да си заври за около час и половина. И изключвате от огъня, тогава слагате лимон или лимонова. Има лимонови сокчета, има. Най-добре е лимон. Една лъжица сол на вкус или две, зависи колко е голяма тенджерата. И една връзка магданоз. Може по предпочитание и една малко целина или керамис да сложите. Някои не обичат селина, така че може да заушите и целината заедно с всичките останали зеленчуци и корена. Накрая може да поставите и селери. Селери, това е стеблото. Накрая заедно с магданоза. По предпочитание. Бъдете здрави!